Илинден и Преображение. Бяха много мъже, млади и стари, все юнаци лични с непокорни глави, буйни коси и бради, с пламенни очи, красиви и мечтателни, войводи и четници, оставили в пантеона на безсмъртието своите имена. Гоце Делчев, Даме Груев, генерал Иван Цончев, поручик Борис Сарафов, Яне Сандански, Васил Чекаларов, подпоручик Борис Сугарев, Пито Гуни, подпоручик Тодор Христов, Петър Юрупов, Лазар Поптрайков, Фелдфебел Христо Чернопеев, Пандо Пляшев. Техни бяха думите: люде, свободата е свята всегда, мине и до веки. За нея ке живеем, за нея ке умрем. Михаил Гирджиков, Лазар Маджаров, капитан Стамат Икономов, Георги Кондолов, Тико Челебов, Тамо Ангелов, Никола Равашола, Васил Петков, Слави Мерджанов, подпоручик Бедрос Сиремджан, Олик Торосян, Кръстю Българията, Яни Попов, Христо Силянов, Левтер Мечев, Стоян Камилски, Пеньо Шиваров, Димитър Халачев, Стоян Карайбишев, Георги Стефанов, знаменосецът, Петър Горов, Киро Узунов, Лазо Лазов. членовете на Тайния революционен комитет в Малко Търново, Стефан Добрев, Райко Петров, Георги Попаянов, Тимо Янков, Димитър Марков, Георги Чепов, Георги Тодоров и Стоян Сталев и още много, много други. Една героична страница от националната ни история, записана като Илинденско-Преображенското въстание, чиято жертвена клада освети олтара на свободата с доблестта на героите и мъченичеството на завинаги прокудените от родните им огнища Македония и Тракия. Затова днес нека отново положим цветя на техните гробове пред паметника на незнайния войн, да запалим свещ в храма, да голеничим и помълчим, да се пречистим и проверим дали е жива в нас тръпката на вярност и признателност към делото им. Да коленичим така, както и те клетвено коленичаха под знамето на свободата и се заклеха в името на Отечеството. Един завет оставиха ни нам дедите. Един завет, написан с кръв и меч. Един завет на тези, които покриха със своите кости полята на Тракия, съкрушиха укрепленията на Одрин и светът ги обяви за победители. Велик е нашият войник. Велик. Велик със своето мощно на нож по бойните поля за честта на родината. Българио, за тебе те умряха. Една бе ти достойна зарад тях. И те за теб достойни, майко, бяха. И твоето име само как вълвяха. Умираха и страх. Слава, вечна слава на героите от Одринската епопея и хилядите знайни и незнайни герои, загинали за свободата и независимостта на България. Вечна слава на героите военнослужащи, загинали при охрана и отбрана на държавната граница на Република България. Вечна памет на българските военнослужащи, загинали в операции по поддържане на мира и при изпълнение на войнския дълг в мирно време. И нека нашият земен поклон бъде най-свидният израз на свята чувства, що питаем към сияйната слава на войните. Герои на България! Поклон!